Доколкото разбрах, трябва на вас да благодаря. Защо стоите? Седнете. Мамо, донесете нещичко. Татко, наточи малко вино. Другарката Матева е измръзнала. Моля ви, не се безпокойте. Значи, художествена академия. И аз съм следвал малко. Байдечко Озунов, Слона, Нашчо. Моите професори бяха други. А каква е вашата концепция за новият гоблен? Сега трябва да правим идейни гоблени, другарю Да. Буревестников, и то в две посоки. Едната героичното минало. Цар Крум. Ужаса на крадците и мошенниците. Е мой любимец. И мой. Аспарух пред Дунава, Симеон пред Цариград и така нататък. Втората е новия живот. Електроцентрали, заводи, язовири, слебеди. Непременно романтика. По този повод мисля да реализираме гоблен лунната соната. Клавишите, пръсти, горната част, портрета на композитора. Лудвиг ван Бетовен. Не. Франк Лойд Райт. Линейката. Получи се сведение, че сте жив. Ще ви приберат за изследвания. Лошо. Лошо, другарко Матева. Ватева. Ватева. Моля. О. Г. Гунчев. Генчо Гунчев. Генчо. За къде с това име, гражданин следовател? Затова предпочетохте птиците. Не само за това. Най-свободните същества. Какво да правим сега, Гунчев? Прегледах актовете и протоколите от обиколката ви по предприятията. Те са на високо професионално равнище. Добра основа за бъдещи разследвания. Имам известен опит. Защо тогава нормално не използвахте финансовите си способности? А вие, гражданин следовател, били ли сте чиновник? На стол от сутрин до вечер. После грохнал, се прибираш къщи и утре пак същото. Всичко от до. От до. Всичко. Улици от до. Хора, време от до. От до. От до. Не дочакваш песи. Погребение, траурен марш, Шопен. На другия ден те забравят. И ако се попиташ миг преди смъртта, как си живял? Не благодаря. Данки шен. Искам избора да си е мой. На свобода или в затвора. Избора да си е мой. Съжалявам, Гунчев. Но не мога да разбера защо тогава и изборът ви е винаги от до. Не винаги. Започва от измама и завършва до... До затвора? Не винаги. Исках да кажа до брак. В смисъл на женитба? Да. Не винаги. Един път, един единствен. Мога ли да помоля гражданката да излезе? Смущавам се от хубави жени. Никоя жена не бива да чува, че някога друга жена е била повече обичана от нея. Принцип.
И една последна молба. Върнете ми снимката на Боряна.